Момчетата на Михаил Мадански показаха воля и спечелиха трите безценни точки. Гостите можеха да открият още във втората минута, когато Георги Иванов бе изведен в удобна позиция, но ударът му мина покрай вратата. Последваха няколко атаки на сините, но реалната голова опасност бе създадена пред вратата на Левски. След центриране в наказателното поле и удар на Лазаров, топката се удари в гредата, а в последвалото разбъркване Паргов удари в лицето Иванков и главният съдия Антон Гецов му показа червен картон. От този момент на терена властваха нервите и футбол почти нямаше. Реферът изпусна изцяло контрола на двубоя и като компенсация вадеше жълти картони за всеки изпречил се пред погледа му футболист. Все пак до края на полувремето до ексцесии не се стигна, а 10 минути след почивката най-добрият играч на Левски Георги Иванов успя да се отскубне от бранителите на домакините и откри резултата. След още 10 минути публиката видя поредния екшън. Бурно свиркан от зрителите, Антон Гецов реши да ги умилостиви и отсъди спор на Дуспа за миньор, а веднага след това резервата Янакиев с дясно кроше свали на тревата бранителят на сините Иван Василев и също пое пътя към съблекалните. Лазаров бе точен от бялата точка и изравни резултата, а съдията продължи нескончаемото вадене на жълти картони, за да ги оформи на крайното 4 за миньор и 6 за Левски. В 78-та минута Иван Василев извърши нарушение срещу нападател на домакините и след втори жълт картон също бе изгонен. При последвалото центриране най-съобразителен бе Кьосев и с глава донесе успеха на жълто-черните. В заключителните минути на двубоя на два пъти гостите можеха да изравнят, но първо гредата спаси вратата на Варадинов след удар с глава на Симеонов, а в последните секунди и Георги Борисов не успя да преодолее стражът на миньор. Така дебютът на Михаил Вълчев като старши треньор на Левски се превърна в кошмар, докато перничани могат да дишат малко по-спокойно с печелените 3 точки. Домакините обаче са заплашени с сериозни санкции заради безобразното поведение на публиката си, което освен че усея игрището с най-разнообразни предмети, успя и да счупи с камък главата на полицай от охраната.